И здравейте хора, аз съм Sky Captain, тук с мен е... Един пич, да става правим тайм. Да, ще му оставя линк към профила. И сега ще играем на Block Hunt. Той не може да влезне, защото аз му карах да не влиза. Да. Аз сега ще влезна. Но ти не знаеш кой се е. И сега тук за първ път играя Block Hunt. И играта трябва да започнат около... не знам. С малко. Малко. Да. И сега да си изберем тим. Ще бъдем от червения тим. Fuck say. Така. И вече сме. Играта започва след 20 секунди. Аз съм оставил IP в миналия клипа, човек. Добре. Може да видиш там да влезеш така. Добре. Играта започва след 14, 13, 12, 10. Ни са ми заредили чънковете. Но мисля, че играем Block Hunt. Така. И какво се прави сега тук, не мога да разбера. Пак аз не мога да влеза нещо. Аз съм Хайбел. Да не бира. Та седим тука. Аз съм солиден блок. Аз съм пребал. Клик блок. Какво се прави тук? Така. Сега. Ох. Тук това не знам какво се прави на тази игра. Има Хайдърс и Хантърс. Да. Някаква пълната простотива. Какво това? Меол, какво това е? Добре, Shattered Games. Upgrade X. Добре. Аз не запусна малко Hunger Games. Добре. Ай survival book. Защо ми лагва така? Много ми лагва нещо. Оф. Аз я. Има някаква точка. Деца кри. Аз ще подсъкам Quakecraft. Мо. Не, или Prison. Мощен. Пълните простоти. Не съм ли солиден блок? Добре. What the fuck? Оле, това му подмина и така. Оле, що ще ма хвани то стъпак. Гати и бунака. Копам. Тук ще дойда. Мак след тъпка се. Добре, солиден блок съм. Лагва ми на квадратче. Тук трябва да се копа нещо. Не знам какво трябва да се... Що ми лагва? Пак. Стига го казвай това. Там има някакъв перераз. Дали ще го цапна? Ари, не мога да го... Цапна го! Он ще го насклони го педраз гей. Да. Сега къде си намеря стикс? Тук горе има дъма. Шот. Goddammit. Този идва към мен. Защо се кипа нещо и често? Фак не мога. Дали ще го убия? Мерси бе! Мерси бе, някакъв педера си в стая работа си му ги гепса. Умираш ли, да напробна гад? То ще има уби. Тапак! Ей, педера! Да си копирайт! Goddammit! You son of a bitch! Стига е! Goddammit! Те сте си се. Де си да напробна гад? Ман се нещастник. Аз имам стикс. Аре бе, то няма... Диамантена брадвичка вече имам. Апгрейднах са на макс. И ми лагва като мич пиштола.
На меч пиштол не мога. То викаш, че е купил комп на Razer. Еми, Викаш сега... кошмарите не са на Чак Норис. Това какво е? Не, Чак Норис не са на кошмарите. Кошмарите са на Чак Норис. О, шит. Ме. Нига! Не да му. О, биго! Хедшот, мангал. Хелчо. Хиядешоде. Хиядешоде. Какъв съм я? Чак Норис. Пуф, шит. Мански кос. На Чак Норис всичките му зъби са мъдреци. Чак Норис го харесват всички жени. О, бит на Макс. Чак Норис влиза в гей бара и излиза с манекенка по бело. Чак Норис си поръчва Биг Мак от KFC и го получава. Чак Норис никога не се е бава. Ха! Ще Чак Норис. Ще го убием и този. Един много готин Kind вид of сега a ще bitch. кажа. Значи, преди да си легнат децата проверяват гардероба за чудовища. Чудовищата преди да си легнат проверяват гардероба за Чак Норис. Не го схвана. Класиката. Схвана го. Ще го сванеш ми, как да не Добре, го сванеш? хънтърите са 16, хайдърс са 4. Не, че аз съм... Ами не мога, чу. Ами да... Ай, shit. Shit, man. Беш, стана беш. Fuck. Son of a bitches. Yes. Kiss me the assholes. Това беше тъп. Чай, Kiss my ass. Bitch. Hey. Grandpa, nigga. Песе, son of a bitch, бе. С тия си викал, бе. Беш. О, убиха ме. И Ой, аз само съм ще го преба. Ще падна. хънтър. What the fuck? What the fuck? Kiss my Ой, ass. спална сме много призена. Yeah, бячес. Бичес. И само яд, че ме убиха. God damn it. Само пучи холандски ков. Аре, ще ме калтирам, ще направя на меч пиштола, свинята по-много. А майките ми пищала. Това е най-щастливия ден. Не го гледаш. Майките ми пищала. Това е най-щастливия ден. Написали ли си домашните бе, брат, шет? Да, аз още вдаскал. Забавен, аз ги написах у нас. Уех, Копи, райт. те са много тъпи. Тук не мога учу. А това може да учу? Ето. И какво? Да, баси помията човек. И загубих. Шанс. Не, баш на ко съм? Бе, смятам, трябва да видим кога съм почнал да снимам. 10 минути, добре, още една игра ще изиграем. Баш този път ще бъдем Колко време този сме? порец. Дали ще видим като почне.